Yes, thank you very much for the... Благодаря ви много за поздравленията за моя гол и победата днес. Беше труден успех, но напълно заслужавахме да спечелим. Загубихме важни точки в предишните мачове. От тук нататък ще се концентрираме да печелим точки. Това е най-важното. Винаги се чувствам уверен пред гола. Имах лош късмет с някои контузии. Това са неща, които не мога да контролирам. За първи път в моята кариера имам толкова проблеми 3 или 4 месеца, но сега съм щастлив и се радвам, че помогнах на отбора. Нашият треньор обикновено играе с един нападател, но днес искаше да сме по-офанзивни. По време на тренировки често играем с двама нападатели. С Станислав се познаваме много добре и се разбираме на терена.